миналия сезон на Музикална академия Кокубент бях текстописец на Светозар Христов, победителя в формата. Ние познаваме твоите качества и сме... В смисъл, наистина не виждаме смисъл да те питаме какво си писал, какво правиш, така нататък. На мен само ми е интересно за този път по изискванията на нашия конкурс, кой избра да напишеш по музика на Кокубент? По музиката на Ти не си за мене. Разделяме тела и като че стена между нас се вдига на мига. Обърнала глава на другата страна, искаш да си тръгна веднага. Иска ти се да ме няма, да е друг ден, да е лош сън, но сега ще те събудя, я ме гледай. Да ти го на кого ти цяла си се дала, да ти го рисувам, за да го видиш по-добре. Да ти го покажа, на кого ти цяла си се дала, да ти го рисувам, за да го видиш по-добре. Преливаш ми вина, от твоята вина иска ти се вече да съм вън. Набиваш ми вина, да искам да умра заради това, което съм. Иска ти се да ме няма, да е друг ден, да е лош сън, но сега ще те събудя, я ме гледай. Да ти го покажа, на кого ти цяла си се дала, да ти го рисувам, за да ме видиш по-добре. Да ти го покажа, на кого ти цяла си се дала, да ти го рисувам, за да ме видиш по-добре.